В настоящото видео ще ви покажем как да добавите стока в склад в плюс-минус. Стока в склад се добавя чрез бутон "Добави", стартира се допълнителен екран за добавяне на нова стока. За да се добави стока в склада, задължително трябва да се попълнят полета. Име, като ръчно се записва името на нова стока или се избира стока от списъка с аналитични признаци, който се появява със стрелка надолу или бекспейс от клавиатурата. Група, ако стоката е избрана от аналитични признаци, групата се зарежда автоматично. Ако името на стоката е записано ръчно, групата се избира от падащото меню в полето. В падащото меню се показват всички количествени групи от аналитични признаци. Параметри количество и средна цена са неактивни и не могат да се въведат. Всички останали параметри не са задължителни, но могат да се въведат при необходимост. Снимка към стоката се добавя с придърпване на картинката и поставяне на мястото, обозначено с камера. Данните се записват с бутон "Запиши". Абонирайте се за канала ни и посетете сайта ни за още полезна информация.